Един скъперник отишъл на бардак. Сводника го посрещнал с усмивка на лице и му рекал: "Здравейте, господине, тук имаме млади и красиви момичета само за 100 лева на час." С крънзата се намусил: Много скъпо бе." Веднага последвала втора оферта: "Добре, няма проблем. Дами на средна възраст само за 50 лева на час." Цицията казал кисело: "И това не ми е много изгодно." Собственика на бардака подбелил очи и рекал: "Тогава да ви предложа една бабичка, за нея няма много натискане и струва само 20 лева на час." Скъперникът подхвърлил: "Случайно да предлагате нещо за 1 лев?" Първоначално сутеньора решил да му тегли една майна, но в крайна сметка преценил, че е по-добре да си направи майтапа с него. "За тази цена, господине, мога да ви предложа една дъска с дупка." Клиентът обаче се съгласил на драго сърце. "Защо пък не? Дайте я насам." След което си направил кефа и си тръгнал доволен. На следващия ден дошъл пак, дал 1 лев и казал: "От обичайното, моля." Това продължил цяла седмица и ето, че клиента идва отново и сутеньора му дал дъска без дупка. И нашият се опулил. Какво става тука?" Сводника се захилил мазно и рекал: "Нередовни клиенти осигуряваме девственици."